това клипче ще покажа стаята, с коя снимам. Виждате за сега това, но ще ви покажа всичко. Ако сте видели през някои от клиповете ми, браво! Но сега, ако сте нови в канала ми, добре дошли, благодаря ви за абонатите много. Искам да ви кажа толкова, че го обичам. Добре, да започнем. Която трябва да снимам, не мога, защото е развалена. Ще ме подредят тогава. Ето я за сега. Това е на родителите ми стаята, просто по-голяма, има повече място за всичко. И след това. 3, 2, не съм се засилила, моя грешка. Обичам ви, добре дошли и се абонирайте с канала ми, ако сте нови.